Закривате корабни места с новия план за пристанище Бургас, господин министър. Чакайте ме. Само малко знаете се ли това? намести. Одобрявате ли го? Ай. Добре. Относно плана на пристанище Бургас не съм запознат в детайли, но мисля, че плана е публично представен на всички, така че такава информация в него аз не съм забелязал. Защото ние забелязахме, че госпожа Нотева два пъти след обществени обсъждания променя това, което се говори в Бургас и София и вкарва съвсем друг план за закриване на места. Планът е одобрен, публикуван е за обществено обсъждане, така че конкретни изменения по плана не се правят. Втори въпрос, ако позволите, в последните месеци пристанище Бургас има 5 пъти или 500% увеличение на товарооборота. Защо сменихте ръководството? Както знаете, на предишния директор е изтекал договора. Да, така е. По закон и по процедура трябваше да се проведат нови конкурси. Има нови участници на конкурса, така че конкурсната комисия е избрала нов кандидат, който е бил участник, който очевидно и предвид резултата се е представил по-добре. Счетоводител, който е работил в бутилираща компания, нали? Само може ли да го представите малко не само за нас, а и за бранша беше тотално неизвестна фигура, която с вас да го снимаме. Не знам дали с вас. Аз не познавам хората, които комисията избира, така че към момента ще се запозная с човек, тъй като аз интервю с него не съм продължил. Това е в правомощите на комисията, която е назначена с моя заповед и общо взето, доколкото съм информиран, изборът на комисията и резултатът е показал, че този човек отговаря на изискванията и той е покрил като цяло критерия за вземане на тази длъжност. И вие не знаете, че той работи в счетоводител в бутилираща компания? И че няма опит в управлението на пристанища? Както знаете, аз не участвам в комисията за подбор на хора в държавните предприятия, така че предполагам, че това, което е представено като документи, отговаря на изискването. Това, което мога да кажа в момента. Последен въпрос, господин министър. Смятате ли, че ако сложите мен за председател на комисията за избор на шеф на пристанището, че не мога да избера даже и Димитър Рачков? Смятам, че... Сега ма гърдиш да ми платиш и го избера, честно казвам. Смятам, че на конкурсите трябва да се явяват подготвени хора, които имат визия за развитие на пристанище и щом въпросът господин отговорил на критериите и е показал висок резултат съответно в конкурса, значи е избран абсолютно легитимно. И само последно за пристанищата, какво наложи смяната на ръководството на пристанищна инфраструктура? Там замина белгиеца, който вие назначихте. И който беше избран с конкурс. Така е. Господин Пергот, имахме личен разговор с него. Мотивите са между нас двамата. Разговорът беше абсолютно на добър тон. Така че това решение е взето взаимно и от него, и от мен, което към момента не бих искал да се споделя, защото към него има много лично такава отношение, но става въпрос, че разделът с господин Пергот е абсолютно приятелски и по-мъжки и общо взето сме удовлетворени двете страни. Крайна сметка принципала в мое лице взема крайното решение. Крайното решение е било това. Ще продължи ли договор с китайската фирма за транспорта? Синдикатът на железничарите поиска оставката на ръководство на националната компания железопътна инфраструктура. Как ще коментирате за BTV? Сутринта в 9 съм имал среща с синдикатите, лично с господин Бунев. Общо след сме изяснили детайлите. Разбрал съм пряко очи в очи какви са исканията. Предстои подписване на колективен договор. Общо взето при изготвянето на бюджета за 2024 година съм присъствал и аз и Министерство на финансите, заедно с господин Бунев. Действително имат право да бъдат афектирани, но предстоят следващата седмица разговори да изчистим като цяло обстановката, но към момента и към сутринта, когато беше срещата, нямаше такива сериозни напрежения за ескалация като цяло, за преминаване към стачни действия и така. Мисля, че ще се постигне диалог и баланс. Ще продължите ли договора с китайската фирма за големия държавни или на олигархията? Кои интереси? И пристанище Бургас ще бъде ли унищожено? Защото тези корабни места бъдат ли закрити, това означава, че пристанището ще бъде погребано. Министерството на транспорта и министра на транспорта и съобщенията защитават само единствено интересите на държавата. Сега кой защитава интересите на олигархията, аз имам да бъдем. Ще бъдете ли съгласни тези корабни места да бъдат заместник министър ги защитава, всички го знаем. Колеги, други имате ли по същество? Да, искам да питам последно, возили ли сте се на Фрейчия Бянка или на Фрейчия Рос? Какво? Благодарим ви. Ще върнете ли стария генерален план?
Наистина не може да отговорите, господин министър. Не искам на транспорта да сте. отговоря. За Фречия Бянка и Кои Фречия Росо не интереси може да защитавате? отговорите. Лични, държавни или олигархични? Синдиката на пристанището.